Бременна съм, а доктора ми каза да пия протеин. Това добре ли е? Какъв протеин да пия? Това е супер често задаван въпрос. И да дам и аз моите 2 цента по темата. Наистина има жени, при които развитието на плода не върви с темповете, с които така са лекарските препоръки, и в случая препоръчва да се пие протеин, което е супер, окей. Особено когато жената не може да яде достатъчно месо, повръща и има разни други така чисто физиологични трудности за набавянето на достатъчно количество протеин. Обаче, това, което не ми харесва, е, че протеините, които масово се изписват, това са тези, които са спонсори на определеното медицинско заведение, и те в повече случаи не са много окей. Моето лично мнение, като жена, като майка и като диетолог, проучвала доста хранителните добавки на българския пазар, е следното. Аз лично предпочитам чисти протеини или растителни биопротеини. Да, те не са с много хубав вкус, но ако има добра стомашна поносимост, те са много изчистени. И също така протеин, който е животински, аз лично много харесвам. Това са протеините на Single Celled. Те са от много качествено мляко, вкусени с натурални овкусители, с лиофилизирани плодове, посладени са основно с стевия, и е крайно време от Single Cell да ме потърсят за спонсорство, защото това не е спонсориран пост, а може да бъде. За мен тези протеини са много чисти, няма да навредят на майката, няма допълнителни субстанции, няма да има допълнителна задръжка на вода, какъвто е проблема с повечето протеини. Така че потърсете тези варианти и ако ви препоръчват да пиете протеин, дайте им шанс.